Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Стефан Николов пита, дали е възможно Формула Е да изпревари Формула 1 по популярност за следващите примерно 20-ти на година, предвид инициативите в държавите за намаляване на вредните емисии, политиката на компаниите и така нататък. Честно казано, аз не споделям визията, че Формула Е толкова бързо и така категорично ще изпревари Формула 1 дори в следващите 20 години. Първо, защото Формула Е няма нужната популярност и в момента. И една от основните причини за това е, че огромна част от хората, които се интересуват от автомобилен спорт, са пуритани. Хора, които обичат истинската автомобилна техника, двигателите с вътрешно горене, силните автомобили, истинската динамика, а не както се изрази един от шефовете на Формула 1, между другото тази тема вече така става много популярна, защото и Чейз Кери коментира напоследък, че това е по-скоро едно градско шоу, нали? То не е истинско автомобилно състезание, такова каквото го познаваме. Това от една страна. Формула Е прави страхотни проценти в увеличаване на популярността, защото започва от изключително ниски нива. Аз имах възможност да бъда няколко състезания от Формула Е. Общо взето нито атмосферата, нито посещаемостта. Значи това са в центровете на градовете, има трибуни, те са полупразни. И общо взето отношението към напълно електрическите автомобили е много странно. То се формира на базата на, как да кажа, от една страна на една политическа линия, от друга страна от развитието на техниката, от трета страна обаче от това, че някои от тези елементи в самото изграждане на тази следваща мобилност не са съвсем ясни. В същото време във Формула 1 има много правилни идеи за това в каква посока трябва да се насочи тя в следващите години. Писахме специално големи статии по въпроса за това, че хората като Рос Браун и целият екип около него, заедно с някои по-сериозни визионери в автомобилната индустрия като цяло, разсъждават не само към пълната електрификация на движението, но към това да се създаде наистина една много по-екологична автомобилна промишленост и автомобилен транспорт. Защото тук не говорим само за леки автомобили и електрически, които са удобни за града. Говорим за тирове, говорим за кораби и така нататък. Тоест техника, която да бъде отново с двигатели с вътрешно горене, в съчетание с електрически, тоест хибридна техника, такава каквато има и в момента в Формула 1, но с двигатели с вътрешно горене, примерно с напълно композитни горива или с водород. Т.е. с варианти, при които емисиите от тези двигатели ще бъдат много, много по-ниски, нулеви от сравнение с това, което е в момента. Сериозно намаляване. И тъй като има много, как да кажа, условности при изобщо развитието на електрическите автомобили, колкото и те да са модерни, да се опитват много хора да ги промотират като нещо, което ще завладее бъдещето. И според така най-сериозните анализи, виждате и каква е вече в Германия, където автомобилната промишленост е толкова сериозно развита, има много по-широко разбиране за това, че трябва да се направят много сериозни стъпки и отново да се инвестира още и още в синтетичните горива, в тяхното използване, в развитието на тази техника, която реално при множество обстоятелства, дори в настоящия формат на произвеждане на серийни автомобили, всъщност в много случаи може да е по-екологична от това, което правят електрическите автомобили, защото добиването на електрическа енергия, примерно от топлоцентрали, въглищни централи, за движението на 100 км, не е казано, че отделят по-малко вредни емисии при създаването на тока от това, което отделя един модерен, съвременен, дори дизелов автомобил. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.